Здравейте, хора, аз съм Тимош БГ. Сега ще снимам моят мънчик арсенал за нова година. Така, ето. Значи, имам Big Silver Cracker, 36 бройки, ЕК 150. Ето, не знам дали се вижда. Категория 3. Доста силни категория 3. Така, значи, имам също и триъгълници, големи триъгълници. Ето, това е триъгълника. Големи са. Не са от малките триъгълници. Ето. Ето, имам и две тройки. Мънички. Останаха ми от миналата година. Така също имам и две запалки. Ето е първата. Ето я и втората. Да. Така. Това бяха моите пиратки за нова година. Това беше от мен. Лайквайте, коментирайте и се абонирайте. Бай!